Здравейте, приятели! Аз съм Калоян Кичев и вие сте с Доброхран, предаването по здрав живот за рецепти. В този епизод ще ви покажа една съвсем класическа за мен рецепта. Често ми се случва да се храня по този начин приготвени неща, разбира се, с определени модификации. В този брой рецептата, която избрах да ви представя, е за шопска салата, стученица и крема сирене от покълнал слънчоглед. В миналия епизод ви показах как да направим крема сирене от покълнал слънчоглед. Ето го тук. Може да го видите. Разбира се, отдолу ще сложим линк към рецептата, за да си припомните как става. А също така, ако пък гледате директно през YouTube, може да отидете в сайта Здрав живот, здравживот.org и там от търсачката да намерите каквото ви трябва. Рецептата е много проста. Необходими са ни, както казах, крема сиренето, което е приготвено от покълнал слънчоглед, малко небелен суров сусам, половин лимон и съвсем малко вода. Като ще е шопска салата, домати, краставица, чушка и вместо магданоз ще ползваме тученица. Тученицата е много приятна. Тази е съвсем прясна, днес я откъснахме. Има леко кисел вкус, сочна, изобщо е нещо, към което аз много често посягам и мога да предпочита пред доста по-традиционни неща. Има много чудесни свойства, омега-масни киселини и още други неща, които така обичаме да казваме, за да кажем, че едно нещо е много здравословно, но има едно нещо, което изпускаме и това са силите зад храната. Ще се опитаме всеки сам да се свързва с тях, да си представяме силата, която стои зад тученицата, за да израсне, силата зад домата, силата зад краставицата, зад чушката, зад всички растения има едни сили и когато ние общуваме по такъв начин с храната, приемаме част от тези сили. Но да продължим с рецептата. Виждам, че съм забравил лука. По желание, който иска да си сложи лук. Сега започвам най-традиционно с нарязване на салатата. Така. Тази част от рецептата най-вероятно ще я забързаме, защото това действие вероятно всеки знае как да го прави. Така. Ако ви изглежда, че ги режа на големи парчета, да, аз режа на големи парчета, ако въобще режа, защото понякога някои неща далеч не ги режа. Но всеки както си харесва. Тук има малко зачистене. Така. Този нож малко къс ми идва, но за пръв път режа домат пред камера, така че за следващия път ще знам. Следващия домат. Ще се радваме да ни пишете и изобщо да ни давате обратна връзка за рецептите и предаванията, които правим, дали ясно представяме рецептите, какво бихте искали да покажем, понеже здравословното хранене и приготвянето на сурова храна или предимно сурова е нещо, което отнема малко време, а пък носи много ползи, понеже
всичко си остава така, както природата го е заложила, като няма термична обработка. Така, дано тази купа да ми стигне. Краставицата. Много често краставиците, ако са хубави и домашни, не ги беля, но за тази не съм сигурен за произхода й. Макар че виждам, че кората й е приятна, чиста. Но за пред камерата този път ще избеля. Беля ги понякога. Така. Следващата част. Така. Изчистваме чушката. Сега относно рязането, всеки си предпочита дали на шайби, дали на ленти, дали на купчета. Има различни теории и практики. Щом сме стигнали до такава салата, се от хубави неща, значи всеки може да си избере как да продължи. Няма да сбърка. Взимаме тученицата. Тя така е много, много хубава. Слагаме и нея. И салатата е нарязана. Бъркваме я. Домата е кисел, тученицата също. Няма да слагаме лимонов сок или истински ябълков оцет. Така. И разбъркваме. Купата малко-малко ми дойде. Малко е ми по-скоро пред камерата. Гледам да става по-бързо. И слагаме по средата сиренцето. Крема сиренето от покълналия слънчоглед. И това става една чудесна салата. Има в нея богато разнообразие от растителни храни. Слагаме от тученицата малко така зелени листенца за украса. И виждате съвсем, съвсем бързо имаме чудна гозба пред нас, която си е за... Аз бих изял на един обяд. Или на по-късно. Ето, вижте какво се получи. Шопска салата, стученица и крема сирене от покълна слънчоглед. Разбира се, сами виждате, от тук нататък всичко може да се модифицира. Може да се сложи нещо в салата, може да не се сложи. Може в крема сиренето да се сложат някакви подправки. Може вместо да се направи с слънчоглед, да се направи с тиквено семе. И още много-много комбинации и възможности. Надявам се тази рецепта да ви е подсетила за някои идеи, които да приложите. Всичко най-добро и до нови срещи! Благодаря ви!